Абе, авокадо с ягоди, дали ще е хубаво? Половин авокадо. На авокадото му слагаме сол, маничко зехтин, малко лимонов сок. Сега си добавяме и малко Филаделфия и си го разбъркваме с Филаделфията да стане по-кремово. Авокадото ни е готово. Сега си режем 2 филийки хляб. Сега си настръгваме малко кашкавал. Сега филийките в тавичката и ги слагаме да се запекат съвсем леко. Филийките се запекли и така само колкото да се разтопи кашкавала. Си ги мажем с авокадото. Слагаме си малко рукола. Малко балсамова глазура върху руколата. Сега си слагаме яйчецето и посипваме с малко чили олио и си слагаме и другата филийка. Идеален за вечеря, за закуска, на кой както му дойде.